Скъпи зрители, както всеки четвъртък, така и този, ние сме с доктор Сердев, за да ви запознаем с поредната тема от предаването за красотата с доктор Сердев. Тази вечер наш гост е стилистката Светослава Илиева, коса и грим в Център за красота Fashion. Скъпи зрители, темата на днешното предаване е освежаване на лицето чрез повдигане на вежди. Доктор Сердев ще каже какво точно означава това. Какво ние да разбираме под този термин? Този термин се разбират красиви неща. Тоест, човек контактува с околните чрез очите си. Ъглите на очите и на веждите създават така наречената маска на комедията или на трагедията, популярни термини в театъра. Но в живота ъглите са много важни, за да се създаде едно излъчване на очите, да могат те да се отворят, тъй като едно спадане на външната страна на лицето винаги води до създаване на един поглед, който е безизразен, уморен или, както се казва, е по до някъде и трагично изглежда лицето, като че човек мисли само за лоши неща. Тоест, излъчването на човека трябва да бъде положително, емоционално, красиво, да светят звездички в очите му, за да може хората, които контактуват с него, да му се радват. И в този смисъл, повдигането на веждите е вид лифтинг на лицето. Повдигането на веждите повдига и ъгълът на очите. Премахва ъгълът, който пада от горния клепач, надвисва над края на очите, което е трагично за много от жените, които не могат да се гримират при това положение. Също така, психически един човек, който се вижда в огледалото и не се харесва, вижда едни уморени очи, това въздейства на психиката. И затова много хора ни търсят, просто за да отстраниме този ефект на уморени очи и да им създадем една положително изразяваща емоция на лицето. Повдигането на веждите не може да окаже някакво влияние върху самата форма на... Оказва влияние, но не говорим за цялостно влияние върху очите, а за промяна на тяхния ъгъл и освежаването. Всъщност, повдигането на веждите при по-възрастните хора възстановява детският израз на окото. Това очите, които са имали като млади и изражението. Защо? Защото веждите по принцип при младите хора са поставени така, че стоят сантиметър над горният ръб на орбитата. На един сантиметър над този ръб стоят веждите на младите хора. Докато при възрастните, те падат на нивото на орбитния ръб, с което вече се придава този затворен вид и уморен и тъжен вид на очите. Естествено, това може да бъде и вродено. Т.е. има млади хора, които имат вроден ъгъл на очите и на веждите надолу. Може да бъде и въпрос на мимика, но общо взето, нашата работа е да коригираме тези ъгли, да отворим окото, за да бъде по-контактно, да се възприема по-позитивно от околните. Една и съща ли операцията, която правите при различните видове хора, мъже, жени, млади, стари, или са различни видове операции? Това е една от операциите, които имат най-много разновидности. Предложени са допреди 5 години, 10 години се правеха разрези в окосмяването, вдигаше се цялото лице нагоре с оглед да се повдигнат веждите. След това бяха измислени изрязвания на кожата над веждите, за да се намали дължината на кожата и по този начин да се повдигне веждата. Това са драстични методи, които са тежки за организма, за възприемане от остават белези и общо взето не са се наложили в сферата на естетичната хирургия. Тези методи бяха обновени след въвеждането на ендоскопската хирургия. Какво означава това? Ендоскопията, това се
Това е метод за извършване на операции през един тубус с оптика, през който може да се наблюдава тъканта отвътре. Както да кажем, може да се наблюдава стомаха, червата, по същия начин, както се наблюдават, но се разглеждат, те правят диагностика с оптика, по същия начин, но всички инструменти минават през един тубус, за който се правят 2-3 разреза в окосмяването, тъй като от едната страна минава тубуса, от другата страна минава оптиката. Отделно трябва да се работи с инструменти, така че 2-3 разреза се налагат, което не различава вече много тази хирургия от обикновената хирургия с разрези, но тук положителната страна е, че може конкретно да се види в детайл тъканта, която е в дълбочина, и да се работи върху нея. Това също е една сложна хирургия, която изисква няколко часа работа, или най-малкото един час, докато напоследък влезаха много други методи, които вдигат вежите. Тези методи се опитват да фиксират директно веждата към черепа над челото. Изисква се застопоряване на конеца с най-различни методи, използване дори на метални части, които се застопоряват в краниума, в коста на черепа. Това също не може да се утвърди като методика, поне за мен не е правилно, тъй като по този начин веждата се повдига, но тя няма ход надолу. Тоест тя се стационира. Това вече не е... Това, което искат пациентите, е да имат мимика, да имат подвижни вежди, да имат естествен вид, а не учуден, нали, стациониран вид. И да няма белези, това е основното. Това се постига чрез един метод, специално за мен той е най-добрият, тъй като позволява движение на веждите, запазва мимиката, освен това няма белези. Минава се през между космите на веждите и през две точки се фиксират веждите през мускула за коста, по-специално за периостима, т.е. над косницата. И по този начин има едно самият мускул, който се намира в тази бримка, движи веждите нагоре и надолу при нужда, т.е. мимиката се запазва, стабилността е гарантирана поради това, че се фиксират стабилни структури, и до няколко дни, след като премине отока, веждата получава нормален вид, по сантиметър над ръба на орбитата, и по този начин веднага пациентите, след като се видят, казват, това са очите ми от преди 20 години. Ще задам следния въпрос. Доктор Седев се стреми да удохотвори лицето чрез съответните корекции върху веждите. Предполагам, че и Светослава, и при вас стои същия проблем при клиентите. Да, веждите са от особено голямо значение за постигане на изчистен поглед или някакво хищно око при по-ексцентричен грим, и когато са прекалено близко, т.е. разстоянието между веждите и очите много минимално. Това, както каза и доктор Сердев, прави погледа тежък. Така че веждата първоначално трябва да бъде добре почистена, когато се отнася само за козметична интервенция, зависеща от гримьор и козметик. И след това се гримира по подходящ начин, т.е. потъмнява се най-често, като целта е да се удължи ъгъла на самата вежда. Има ли някаква мода сега веждите на човека, на дамата, преди всичко, разбира се, да изглеждат по някакъв точно определен начин? Не мисля, че има точно определен начин на това как да изглеждат веждите. Трябва да са съобразени с лицето и изобщо с особеностите му.
Приятни са и по-високите вежди, прекалено почистените вежди, но аз, например, лично харесвам по-дебела, когато веждата е по-дебела в началото на, в нейното начало и постепенно изтънява към края. Значи не се робува на някакво клише. В никакъв случай не се робува на някакво клише. Всичко е строго индивидуално. Ще задам въпроса на доктор Сердев. Това добре ли е, зле ли е? Как помага на оформянето на веждите? Прекаленото изтъняване, прекаленото скубане, изтъняване на веждите води до необратими негативи в бъдеще. И затова младите би трябвало да внимават каква част от веждите оставят, тъй като тънките вежди след това вече не могат да се възстановят след години. А иначе, действително има стил. Има стил, има мода, има фешън, както Studio Fashion се занимава с тези неща. Действително, изкубването е мода. Начинът на изкубване е мода. Това, което казахте, че първоначално едно време бяха тънки, високи, създават една арка на окото. Това създава един вид на, както казват нашите пациенти, на стара мома или на възрастна жена, която вече няма от изкуване, не може да коригира много веждите си, само или се рисуват, или пък имат един такъв аркообразен вид, който не стои добре, тъй като той затваря окото, когато слиза надолу. Целта на модата в оформянето на веждите е да вдигне веждите нагоре и да те да завършат малко след ъгъла на окото. Тоест, след това хода им надолу да се премахне. Ако не се промени формата на веждите по друг начин. Това може да се постигне първо чрез изкубване, което също трябва да следи ъгъла на веждите, да бъде веждата да бъде по-дебела в началото, както каза колежката от Fashion. Веждата започва по-дебело, тръгва нагоре, изтънява, прави един ъгъл и след това при мен той е естествен, но след това при мен веждата пада. След това веждата не трябва да пада, а с лек ъгъл само да завърши в съседство. Тоест, това, което се прави при изкубването е, ако веждите са много високи, те се отвътре, те се леко се изкубват, но отгоре, а отдолу в страни, за да може да се получи този ъгъл на младост на веждата, т.е. ъгълът нагоре. Ако трябва да се оперира, ние можем да боравиме с тези две точки, които фиксират веждата в края. Можем да я вдигнем да се изправи, можем да я пречупиме да има ъгъл. Тоест, това също е въпрос на естетично разбиране, което консултираме с пациентките по-често. Това вече е метода, по който вие работите, така метода, ли да го разбирам? Метода, по който аз работя, и той действително ни дава няколко възможности, без белезие, много леко преминава след оперативния период, колкото и отук да има, той преминава за 2-3 дена и обикновено жените, както и мъжете, се връщат на работа, към работата си след 2-3 дена. От колко години практикувате този метод и има ли нещо, което така би било интересно за зрителите, някакъв детайл от самата оперативна намеса? Тази оперативна намеса е свързана с минимализиране на травмата, тъй като става дума за прошиване на определени анатомични структури и зашиване на един вид на тъканите около веждите, но в еластична бримка, т.е. има възможност за движение, има възможност за ротиране на бримката, за да може да се чрез мускула, който активира тези движения. И това, което е интересно, е, че общо взето това е най-търсената. Тази операция стана една от най-популярните в световен мащаб, до толкова, доколкото аз съм информиран, заедно с корекцията на брадичката. Това са операции, които се извършват за не повече от 15-20 минути.
пациентът почти нищо не усеща, ползва се местна упойка. И най-важното е, че корекцията е веднага. Тя се вижда на момента. Следствие на тези мисли ще ви попитам, след време трябва ли да се повтаря тази намеса хирургична? Или това е един продължителен, така, една продължителна корекция? Би могло да се повтори. Ние не търсиме крайно повдигане на вежите, а повдигане на вежите корекция с няколко милиметра до сантиметър. Това не е видимо за околните, тъй като трудно е човек да си представи точно как е изглеждала, каква е била позицията на веждата преди това. Тоест, нашата намеса не обръща внимание на околните върху веждите на пациента. Общо взето ефекта при пациентите е от разкриването на очите. Повдигането на тази висяща гънка в ъгъла на око. Когато тази гънка е много дълга, тя не позволява нито гримиране, нито пък премахване на излишната част на горният клепач да се изрязване, защото излиза далеч зад окото, извън окото, и по този начин би могла да, такава една операция би могла да намали окото, да го затвори от странично, което е доста чест ефект след такива изрязване на кожата на горният клепач, а също и на долният. И затова нашата цел е чрез повдигането на вежите да коригираме тази гънка. След това вече, дори ако се налага корекция на обема на кожата на горният клепач, той е в обема на клепача и не излиза извън края на окото. Това е нашата цел и това подобрява вече редица други структури в лицето, тъй като повдигането на веждата, ако виждат зрителите, вдига цялата част на лицето отстранично. Ще помоля доктор Сердев да погледне нашата гостенка Светослава и да каже плюсовете и минусите в охромлението на нейните вежди. Нейните вежди са много добре оформени, точно в стила, за който говорим. Естествено, тя не е момиче на 16 години, а е жена, млада жена. И независимо, че нейното лице е младо, въпреки всичко, бихме могли да повдигнем малко веждите, но от гледна точка на изкуството на гримиране, на изкубване, тя си ги оформила добре. За съжаление, те не могат да се повдигнат повече, но аз бих могъл да покажа, ако камерата проследи отблизо. Другото, обърни се на другата страна. Ето, за това говорим. За едно повдигане с около 2-3 мм, което би отворило още повече окото. И това е една операция, която се търси действително от много пациенти. Бих казал, че е една от най-често практикуваните операции в естетичната хирургия на днешно време. Чел съм, че е възможно присаждане дори на вежди. Възможно е присаждане на вежди, възможно е присаждане на брада, възможно е присаждане на косми, възможно е и тяхното обезкосмяване. А вие правите обезкосмяването, ясно. Ние имаме широки възможности, но истината е, че има два метода на присаждане на коси, на косми, на веждите. Единият е със собствени коси, а другият е с изкуствени. Но изкуствените, поради движението на веждите, могат да влезат вътре в кожата, поради това не се препоръчва. Тоест тук единственият метод на избор остава от, ако говорим за хирургическите методи, остава присаждането на собствена коса, която обаче расте и ако е успешно присаждането, трансплантирането, тя расте и трябва да се подстригва. Това е неудобството. Същото и с миглите. Могат да се присаждат и мигли, но те трябва да бъдат скъсявани и подстригвани. Другият начин за сгъстяване на вежите е татуирането на отделни косми между собствените косъмчета на вежите, а друго е и друг вид е цялостното татуиране на вежите или използването на молив. Може би за използването на молив ще попитаме
дамата? Аз преди малко споменах, че при нужда веждата се обезкосмява повече от естественият ти вариант и се очертава с молив в подходящия цвят, черно или кафяво. Може да се използват сенки, за да се получи желаната форма и окото да изглежда по-удължено, отколкото е действително. Искам. Доктор Седев, дали има някакви методи, някакви начини, които до този час на предаването не сте споменали? Почти не. Мисля, че това е най-важното, което казахме. Сигурно ще има още методи в естетичната хирургия. Ние ги очакваме с интерес. Но целта, към която се стремим, както и хората, които работят с грим, това е изкуство и това изкуство се нарича естет. Това, което мога да кажа на зрителите, е да не използват сценичен грим или както ние го наричаме нощен грим, грим за нощни заведения през деня, тъй като възприятието при околните е негативно. Тоест, по-добре е в нощно време човек да не е гримиран достатъчно, отколкото да бъде прегримиран на дневна светлина, където всеки детайл личи. А каква е възрастта, където може да правите тези това въздействие върху виждите? Нормално при пълнолетни. Понякога има травми, наранявания, цикатрициални изкривявания, които налагат корекции и на по-млада възраст, но тогава се изисква съгласието на родителите. Но най-често родителите водят децата си за корекции, когато, да кажем, липсва част от веждата или има беле, който минава през веждата или веждата е деформирана, тогава се налага на всяка възраст. Особено след навлизането на децата в детските градини, в училищна възраст, те биват предизвиквани от другите деца и много често се стига до неприятни отражения върху психиката, което трябва да се предотврати. Тогава ние започваме тези манипулации в много по-млада възраст. В по-млада възраст можем да започваме и когато има вродени аномалии. Има заболявания, които деформират вида на черепа и на лицето. Но тук вече може да се налагат много тежки операции, тъй като дефектите в тези вродени аномалии са действително много тежки. Те са повече в костната система. Ако можем да ги коригираме чрез меките тъкани, това е от полза. Но не винаги можем да го направим. И затова нещата са комбинирани и ползваме и други специалисти. Ние как оформят веждите българката и жените в държавите, които посещавате? Аз много пъти съм казвал, че България е най-благоприятна страна за нашата дейност, тъй като дали поради промяната в политическата ситуация и икономическата ситуация, младите станаха по-ефективни. Те са по-активните, развиха бизнес, частен бизнес, който им позволи да навлезат в социалния живот с повече финансови възможности, докато нашите бащи, майки, родители, нашите по-възрастни хора са с по-малки финансови възможности, те не си позволяват толкова такива операции, като че ли не се интересуват толкова. В света обратно, хората са по-богати, когато са натрупали достатъчно опит и са работили продължително време. Младите изплащат кредитите за образованието си, за коли, за апартаменти, което е най-належащото. Нали? Човек не може да живее на улицата, нито да се придвижва в света без кола. Тоест, това са неща, които са приоритети в чужбина. И ние имаме по-добри възможности да работим с по-млади хора. И това издига до някъде и репутацията на България в световен мащаб.
всички са очудени, че ние работиме. Повечето казват, просто България е една благоприятна страна, защото ние работиме предимно с стари, грозни и дебели хора. Казвам, не дейте сега, има толкова много хора, които трябва да коригирате. Но действително истината е такава, че финансовото състояние на хората е обърнато в посткомунистическите страни и това тези, които живеят в традиционният стабилен финансов свят на свободният пазар. Присъствал съм на операции, които правите на хора от чужбина. Но на визити не съм. Идват ли такива хора, правите ли такива операции? Вие като пътувате в чужбина, дали правите? Това е една от задължителните операции. Окото не може да се отвори, когато има над определена възраст, бих казал над 30 години, вече окото не може да се отвори без да се повдигне вежда. Тоест към 30-35 годишна възраст имам изразено спадане на ъгъла на веждите и оттам този по-стабилен вид, типично за детската и младежката възраст е това изкрящо око, непрекъснатия смях, хората се веселят. Когато човек дори да се засмее с обърнати надолу ъгли на лицето, никой няма да му се зарадва така, както на едно дете или на една млада личност. Пропорцията на вежите с останали части на лицето е много важна. Ние винаги се стремиме към един ъгъл нагоре, който може да бъде между към 15-20 градуса. Също така, обема на вежди очи, комплекса вежди и очи, трябва да отговаря на обема на устните в едно добре сложно лице. Естествено, тази пропорция не е задължителна за всички хора, но за хората, които са на сцена или се изявяват на телевизия, кино и така нататък, или пък са видни социални личности, при тях най-често, особено в женската половина, ние се стремиме да получим пълни пропорции на лицето, в почти всички части на лицето, за да бъде завършена образа. Но този образ вече изисква поддържане. Тоест най-тежко се и най-много наши намеси се изискват най-красивите жени. Защото красотата тя изтива, увяхва. Красивата жена изисква най-много поддържане, а и много детайли се дооформят при красивите жени, за да се подчертае ефекта на различните красиви сглобки на лицето. Ето и последния въпрос, който беше зададен от наша зрителка, даже мога да кажа и почитателка. Каква е степента на болезненост при този процес? В естетичната хирургия ние целиме да обезболиме областта, в която работиме, и местната упойка е абсолютно достатъчно да обезболи такива малки региони, области на лицето, в които ние работиме конкретно. Така че болката е от първото обождане с иглата, въвеждането на местната упойка. Това е което пациентите усещат, първото обождане. Оттам нататък вече от тази зона се обезчувствява и операцията не би трябвало да бъде болезна. В редки случаи може да има някаква чувствителност, при която ако пациента съобщи чувствителност, се поставя допълнително упойка. Казвам се Фернандо Педроса. Работя в Богота, Колумбия, Южна Америка. Аз съм лекар и моята специалност е оториноларингологията, както и лицевата козметична хирургия. Работя с съпругата си Лина Валеро, която също е козметичен хирург. Тя прави хирургия на тялото. Много често ние заедно и едновременно провеждаме хирургични процедури за лице и тяло на един и същи пациент. Това е много важно, защото пациентът остава под упойка по-кратко време. Имаме много хубава и много голяма клиника. В нея имаме 3 операционни, разполагаме и с хотел за пациентите, които не живеят в Богота. Имаме и отделение за възстановяване на пациентите, както и център за спа процедури и фитнес салони.
Вече 25 години работя само за разкрасяването на лице. Извършвам всякакви хирургични процедури само на лице. Имам богат опит в корекцията на носа. Имам почти 10 000 пациента, на които съм правил тази операция, и още около 5 000 за други процедури на лицето. В ежедневната си практика прилагам хирургични процедури за повдигане на веждите, за премахване на бръчките между веждите и пачия крак, извършвам блефаропластика с една много приятна техника, при която се използват поддържащи шевове, които предотвратяват отпускането, появяващо се при долния клепач. Прилагам една много добра техника за подмладяване на лице. Разрязвам само 2 см от кожата, без да допускам обезцветяване или отток по лицето. Това е много добра техника, която прави пациента да изглежда по-млад и по-красив. Това е техника с дълготраен резултат, при която се постига много естествен и красив резултат. Прилагам и други техники за естетика на лицето. Естетична корекция на брадичка, ушните миди, имплантация на скули, инжекционен липофилинг на лицето. Аз правя цялостна естетика на лицето. Разработил съм няколко техники. За носа използвам така наречената техника нов свод. Това е техника, характеризираща се с шелове в хрущяла, с помощта на които осъществявам завъртане и стесняване, както и стегляне на върха на носа напред. Разработил съм също и техника за пациенти, които са пострадали от неправилна хирургична намеса, които имат асиметрични ноздри или деформирани ноздри с функционални или естетични проблеми. Така аз разработих техника, при която взимам хрущяла от ухото, от който изработвам наподобяваща формата на ноздрите структура, върху която ляга носът. С тази техника аз постигам много естествен резултат. В моите ръце се доверяват повечето от кандидатките на нашата страна за участие в международните конкурси за красота. След намесата ми някои от тях печелят титлата Мис Колумбия и след това дефилират на световните конкурси. Тази годишната Мис Колумбия е наше дело. Изпълняваме и програма за обучение на лекари за специализация в лицево-козметичната хирургия. В университета водя програма за обучение на лекари за специализация в хирургия на лицето и в методите на козметичната хирургия. Имате ли предпочитания към техниките на доктор Сердев за разкрасяване и подмладяване на лицето, наречени лифтинг шевове на доктор Сердев? Доктор Сердев оказа голямо съдействие на всички козметични хирурзи в света с неговите лифтинг шевове. И аз прилагам тези техники в темпоралната област. Използвам шевовете в тази част на главата. Тъй като фасциите обхващат цялото лице и само един шев, поставен тук на това място, е достатъчен, за да може да се повдигне цялото лице, което с годините се отпуска. Тези шевове са много добри. Ползвам и други шевове. За скулите, за долната част на лицето, за брадичката, за опъване на шията, които доктор Сердев използва. Мисля, че тази техника е много добра. Ежемесечно клиниката на доктор Сердев се посещава от видни естетични хирурзи от Европа, САЩ, Латинска Америка и Азия под мотото «Дни на козметичната хирургия в София». Цел на тези курсове е обучението в авторските методики на доктор Сердев за лифтинги на лицето и части на тялото без белези отрязане за цялостно разкъсяване на лице и тяло. Основното в методите е използването на лифтинг шевове без разрези на кожата. За да освоят методите на лифтинг на вежди, горна, средна и долна част на лицето, корекция на брада, уши, повдигане на гърди и седалище, от 11 до 15 октомври тази година в клиниката на доктор Сердев се проведе курс за обучение на 16 чуждестранни специалисти от различни страни – Италия, Англия, Южна Корея, Русия, Израел, Турция. Операциите, създадени от доктор Сердев, се извършват амбулаторно, с местна анестезия, не изискват продължителни следоперативни грижи и дълго отсъствие от работа. Извършват се през миниатюрни кожни цепки, поради което не остават белези и реакциите на тъканите като отоци и други са по-малко. Невероятен е и непосредственият резултат, поради което, според думите на един германски професор, лифтинга на седалището ще бъде по-търсена от оголемяването на гърдите.
Доктор Сердев неотдавна беше преподавател на мастер-клас на 45 естетични хирурзи от Европа в Кембридж, а преди това гастролира в Бразилия, Китай, Южна Корея, Колумбия, Индонезия, Германия, Италия, Испания, Португалия и други. Поканен е да чете лекции и да демонстрира своите техники в Китай, Русия и Япония през месец ноември и декември. Да се обучат в клиниката на доктор Сердев само за тази година са дошли 112 чуждестранни специалисти – козметични хирурзи, което е успех за българската козметична хирургия, за българската медицина и за България. Искам да благодаря на нашите зрители и да им кажа приятна вечер. Очаквайте ни всеки четвъртък от 18:00 и повторението в сряда от 15:00. Благодаря.